11,90 единичната цигара, комплекта е 24,99. Изобретението на китайски фармацевт от 2003 година вече е хит сред данъчни, полицаи и журналисти. Фалшивата цигара освобождава от ограниченията за пушене на обществени места. Аз я купих, за да не се чувствам, как да кажа, персона нон грата в местата, в които не се пуши вече. Точно за това я купих, за да заобиколя закона. Месечната поддръжка на електронната цигара е от 20 до 100 лева според активността на пушача. Нито е по-икономично и нито е по-лесно, даже напротив, за мен е досадно да поддържам тая цигара, защото във всеки миг тя може да изненада с това, че е свършила батерията или че е свършил филтъра. За мен единствената алтернатива или цигари, или ги отказваш, нали? Аз ги продавам, но не ми харесват. Електронните цигари обаче са алтернатива за собствениците на заведения. Все по-често те допускат клиенти с електронни цигари в помещенията, където не се пуши. Така спестяват от поддръжката на две зони – за пушачи и непушачи. Нов климатик сложихме и разходите се увеличават. Всичко и тук трябва да работи и там. Градусите са топли и затова. Така хем се поддържа клиентела, която основно е от пушачи, хем не се нарушава закона. За BTV новините от Шумен, Галина Минчева.